Здравейте хора, това е втора част. Сега ще ви кажа какви са лепенките и другите работи, както ви казах в първа част. Са в автобуса. В буса. Така, сега ще ви покажа. Аз съм си ги отворила, нали, все пак. Отворила съм ги, разбира се, да ги разгледам, да ги видя и да ви ги покажа. Извинявам за шума. Така, сега ще ви покажа за тези, които са фенове на футбола. И на матча, бе. На футбола и на матча. Ето тези стикерчета. Има топки, буфки, такива стикери и са блестящи. Просто уникат. Пак не стигна времето. Цъкнеш за час трета.